Добро утро, прекрасни хора! Още един вълшебен ден, в който ще започнем деня си заедно. Нека да видим какво се случва, когато пожелаеш нещо, откриеш енергиите на Вселената, започнеш малко по малко да повишаваш своите вибрации, започваш да ставаш все по-добър човек, работиш все повече върху онова, което искаш, работиш върху себе си, променяш всички онези неща, които излъчваш от теб и в резултат на това ти получаваш онова по-добро нещо, към което се стремиш. Получаваш по-добрата работа, към която се стремиш, намираш наистина удовлетворяваща връзка с прекрасен партньор, който е до теб, или нови приятелства, които създаваш и които са изключително ценни. В момента, в който ти промениш своята вътрешна нагласа, в момента, в който повишиш твоите вибрации, онова, което се случва, е, че Вселената веднага откликва. Онова, което излъчваш, е онова, което тя ще ти даде. В резултат на което какво се случва? Наистина получаваш онова, за което истински си мечтал. Встъпваш в нова работа, встъпваш в нова връзка, встъпваш в нови приятелски взаимоотношения, включително и в нови приятелски взаимоотношения с самия теб. И тогава се случва нещо много интересно. Тогава ти не успяваш като че ли да възприемеш всичко това хубаво, което ти се случва. Като че ли не успяваш да го смелиш, като че ли не успяваш да повярваш, че той е за теб, че той е там, защото ти си достойен и си го заслужил. И тогава се връща нещо старо в теб. Връщат се твоите стари убеждения. Връщат се всички онези неща, които ти си имал като преживявания в живота ти. Връщат се всичките ти предразсъдъци. Започва да се връща онова усещане, ама той отново ще ме прецака, ама мой работодател няма да се държи добре с мен, тя ще ми изневери, той ще направи нещо, което няма да ми хареса, новия човек в живота ми ще ми причини болка и ще ме предаде. В момента, в който ти си получил онова нещо, което толкова много си пожелал, обаче в него започнеш да вплиташ, да имплантираш твоите стари вярвания, вярванията от твоето минало, вярванията, които ти носиш като отпечатък върху себе си, които всъщност са онази призма, през която ти, старата призма, през която ти пречупваш новите събития в живота ти. Тогава започва голямото филмиране. Най-вероятно тогава започва поредното филмиране. Да, ти си получил мечтаната работа. Но ти там, в новата мечта на работа, си занесъл себе си с твоите предразсъдъци, с твоята абсолютна увереност, че отново новият ти работодател няма да се държи добре с тебе, че новият ти работодател ще те прецаква или няма да ти плати, или всички онези неща, които си имал като предишни опитности. Ти ги прехвърляш на новото място. И какво се случва тогава? Тогава правиш така, че малко по малко започваш да сваляш своите вибрации, своите очаквания, своите вярвания и разбира се, Вселената ще ти върне точно това, което си пожелал. Или много често се случва, толкова много копнееш за човека, който да откриеш до теб, за сродната ти душа, за нещо прекрасно, готвиш се за момента, в който ще срещнеш този човек, грижиш се за себе си, ставаш все по-добър човек, излъчваш все по-хубави, чисти и кристални вибрации от себе си и ти наистина срещаш един възхитителен и прекрасен човек. Ти наистина встъпваш в една нова връзка. Много е важен момента, когато встъпиш в новото, когато встъпиш в мечтаното, дали в него ще вплетеш едни нови очаквания, едни нови взаимоотношения, едно наистина ново ти, или отново ще върнеш призмата на старото, призмата пречупена през старите ти опитности, през старите провали, които си преживявал. Защото ако ти избереш отново в това прекрасно нещо, да въплатиш старите модели на мислене, старите очаквания, които имаш за хората, старите очаквания, които имаш от твоите опитности, ето той ще ми изневери, ето той ще ме нарани. Ти всъщност собственоръчно започваш да сваляш своята вибрация и ти всъщност собственоръчно
влизаш във филма. Тази реплика на мен много ми харесва. Не се филмирай. Не се филмирай, защото ти си този, който абсолютно доброволно влизаш в новия филм, само че в новия филм влизаш със старата си роля. В новия филм влизаш със старата си роля, със старите си предразсъдъци, със старите си очаквания и нагласи към това, което ще се случи. Няма какво ново да очакваш да ти се случи. Ако ти в новата връзка, в новата работа, в новите взаимоотношения, в новата позиция, на която се намираш, отведеш стария теб. Много повече страдаш от твоето въображение, отколкото от реалността, отколкото от това, което истински се случва в живота ти. Много повече страдаш от твоето въображение, от филмирането, от това, което сам създаваш като сценарий в твоята глава. Първо е сценария, който се базира на стари опитности. И след сценария идва главният режисьор, идва главният герой. Ти изиграваш главната роля. Ти сам режисираш новия стар сценарий, новия болезнено стар сценарий. Ти сам го привличаш в живота си, ти сам го провокираш да дойде там с твоите очаквания и вярвания. Ти сам изиграваш отново главната роля и тя се повтаря отново и отново като един модел на поведение в живота си. Наблюдавай в себе си, в твоя живот, всеки път, когато имаш обичайно повтарящи се модели, които ти се представят в живота. Дали това ще е свързано във връзката с любимия човек? Дали ще избягаш от един човек, който те е наранявал по някакъв определен начин? След това ще стъпиш в нова връзка и отново новият ти човек, който беше уж в началото съвършен, отново ще ти причини това болезнено страдание и драма. Дали това ще бъде старата работа, където си се чувствал неоценен, където си се чувствал недоволен, където си се чувствал непохвален, където си се чувствал като човек, който е прекалено много пресиран, прекалено много ограничаван. И след това ще отидеш на новото работно място и там ще занесеш стария теб, ще имплантираш в новото място старите ти притеснения, убеждения и очаквания. Какво е онова, което се повтаря като модел в живота ти? Защото онова, което се повтаря като модел в живота ти, означава, че е твое дълбоко вътрешно убеждение. Наблюдавай също така един много интересен феномен. Твоите приятели, твоите близки хора, онези хора, на които отново по същия начин в живота им се повтаря един определен модел, който се връща и отново, и отново, и отново. Да, под някаква друга форма. Да, в някакъв леко по-различен модифициран аспект, но в базата си, в фундамента си, етимологията на проблема си остава една и съща. Има едни такива хора, които цял живот бягат от нещо. Цял живот се оплакват от нещо. Цял живот се оплаква, че са недооценени, цял живот се оплаква, че са прецаквани, цял живот се оплаква, че са болезнено наранени. Обаче, когато този модел започва да се повтаря отново и отново, с леки модификации, под някаква малко по-различна форма, филма на практика е абсолютно същия, просто в сценария има леки нюанси, които са малко по-различни. Това трябва да ти даде много ясен сигнал, че проблема не е в работодателя, проблема не е в партньора, проблема не е в приятеля, проблема не е в човека. Или в нещото, което е извън теб, или в обстоятелството, което е извън теб. Трябва да обърнеш това и да го насочиш навътре към теб. Не за да се самонараняваш, не за да се самообвиняваш, не за да се почувстваш как едва ли не ставаш за нищо и как не можеш да се справиш, а точно обратното, за да се насърчиш, да потърсиш истински, да бъдеш откровен със себе си, да се опиташ да осъзнаеш кой е онзи модел, кое е онова твое дълбоко вътрешно вярване, което е важно да бъде променено. Дали има нещо там, което трябва да потърсиш, свързано с това, че
аз не заслужавам да ми се случват добри неща. Аз не съм достоен, за да имам прекрасна връзка и човек, който истински да ме подкрепя. Когато всички неща са прекалено хубави в живота ми, аз като че ли се самосаботирам, защото след това наистина очаквам, че нещо не много хубаво ще се случи. Говорихме за това в едно предишно лайфче. Всичките лайфчета може да гледате в YouTube канала ни, Милена Голева се казва, така че върни назад и потърси онова клипче, в което говорихме точно за тези програми капани. Когато имаш обичайно повтарящи се модели и действия, значи е важно да потърсиш в себе си. Значи със сигурност става въпрос за точно такива, за точно такива модели на мислене, убеждения, които имаш вътре в теб. Не можеш ли просто да подходиш към новия процес, към новото ти аз? Защото в момента, в който ти започваш да повишаваш своите вибрации, в момента, в който ти започнеш наистина да осъзнаваш на какво отдаваш енергията си, на какво отдаваш вниманието си, какво е онова, което занимава ума ти, в момента, в който ти започваш да променяш същността си, да ставаш все по-добър човек, да ставаш все по-добър и за самия себе си, тогава вибрацията ти, когато се променя, ти разбира се, че ще получиш онова нещо, към което се стремиш. Разбира се, че Вселената ще ти върне онова нещо, което е важно за теб. Въпросът е, когато си там, в новото нещо, не можеш ли просто да подходиш със 100% доверие? Повярвай ми, няма как да сбъркаш. Аз го правя точно по този начин. Към всяка нова ситуация аз подхождам със 100% кредит на доверие. Никой не може да направи така, че да ти отнеме нещо или да те прецака, или да направи така, че ти да бъдеш ощетен под някаква форма. Напротив, може само да ти даде една нова опитност, която още малко и още малко и още малко да ти помага по пътя ти напред и нагоре. Опитай просто, когато встъпиш в новата си работа, когато встъпиш в новата приятелска връзка, когато встъпиш в новата любовна връзка, в новите взаимоотношения партньорски, опитай се да дадеш 100% кредит на доверие на човека, на работодателя, на приятеля, на родителя, на детето. Когато ти се променяш, променят се обстоятелствата около теб, но ако ти в новите обстоятелства имплантираш старото ти теб, тогава ти автоматично започваш да връщаш вибрацията в изходна позиция и съответно да получиш точно онова, от което си избягал, отново, отново да го привлечеш и да го провокираш да се влее в живота ти. Така че следващия момент, следващия етап от живота ти, когато достигнеш до това нещо, което е толкова изконно и важно за теб, просто се опитай да надскочиш себе си, да надградиш себе си и да дадеш на новата ситуация, на новата връзка, на новото взаимоотношение 100% доверие. Ако човека постъпи по начин, по който няма да е добър за теб, окей, това ще е чудесен повод за да отстраниш от живота ти и от взаимоотношенията ти тази нова поредна отровна връзка. Но ако ти встъпиш с твоите предубеждения, с твоите съмнения, в нас, българите, има една много особена черта. Ние винаги очакваме някой да ни прецака. И в резултат на което ние почти винаги се озоваваме в ситуацията на прецакания. Обаче това важи за абсолютно всички аспекти. Не само за взаимоотношенията с близки хора и с самите себе си. Във всички аспекти. Ние го очакваме от обществото, очакваме го на всички нива. Дори няма да ги изборявам в момента. Ако се замислиш, ще осъзнаеш много ясно точно какво имам предвид. Когато встъпиш в каквото и да е взаимоотношение, с идеята, че ти ще бъдеш прецакан, защото всички прецакват, защото всички са използвачи, защото всички искат да ти вземат нещо. Точно това е, което ще получиш в крайна сметка от живота, взаимоотношенията, работодателя, човека до теб, партньора, приятеля и така нататък.
Това е нещо, върху което е важно да поработиш. Разбира се, пак ще го кажа, най-добрият начин да го правиш е когато си в режим на медитация, когато си в алфа честота. Тогава медитацията обичам и харесвам себе си. Изключително много помага, защото когато ти стъпиш върху себе си, когато истински заобичаш себе си, когато промениш връзката ти с самия теб, когато започнеш да промениш взаимоотношението ти с самия теб, когато започнеш да вярваш, че заслужаваш добри неща да потичат в живота ти, когато почувстваш, че заслужаваш хубави партньорства и взаимоотношения да дойдат в живота ти, когато искрено усетиш, че го заслужаваш, че ти си достоен за това, когато промениш връзката ти с самия теб, тогава ще се променят всички останали връзки и взаимоотношения извън теб. Подхождай с 100% кредит на доверие. Там, разбира се, където смяташ, че си заслужава. През това време променяй вътрешните си нагласи и убеждения. Идеята всички ще ме прецакат, всички той ще ме накара да ме заболи, той няма да се държи добре с мен, той ще ми краде отличното време. Всички онези идеи, които ти въплащаш в новата ти връзка, в новото ти взаимоотношение, дори да е най-съвършеният човек, който ще имаш до теб, дори да е най-прекрасният работодател, дори да е най-прекрасният и сигурен и лоялен приятел, ти няма да го забележиш. Ти няма да имаш очи да го видиш, защото пелената на съмнението ще бъде пред очите ти и ти няма да можеш ясно да виждаш онова, което се случва. Защото когато очакваш, че всички ще те прецакат, точно това ще се манифестира в живота ти, защото това са законите на Вселената. Така работи света. Онова, което излъчваш от теб, онова, което е твоето очакване, то идва в живота ти. Обаче и другото, онова, което излъчваш от теб, онова, което е твоето очакване, то ще дойде и ще се манифестира в живота ти. Така че връзката е вътре в теб. Нишката е вътре в теб. Онази кукичка, за която да се захванеш и да тръгнеш нагоре, тя е вътре в теб. Всичко се намира вътре в теб. Искай от себе си. Защото става така, че много повече страдаш от твоето въображение, отколкото от реалността. Защото става така, че много повече твоето въображение те подвежда, отколкото реалните хора и ситуации в живота ти. Защото става така, че страдаш само от въображението, което много често няма общо с реалността. Гледай с трезви очи, махни пелената пред очите си, махни пелената на ще бъда прецакан, ще бъда унижен, ще бъда наранен. Махни тази пелена пред очите си и се опитай да погледнеш новата ситуация през нов поглед. Опитай се да почистиш себе си. И тогава ще имаш очите, когато наистина нещо стойностно, ценно и съществено се появи в живота ти, да го видиш. Ще имаш сърцето да го почувстваш и да го усетиш. Просто трябва мъничко да поработиш върху себе си. Просто трябва мъничко да заобичаш себе си. Трябва мъничко повече да започнеш да цениш себе си, да се харесваш, да се заобичаш, да осъзнаеш кой си ти, защото в цялата Вселена няма нито едно друго човешко същество, което да е точно като теб, да има точно твоите достоинства, твоите качества, твоите възприятия, твоя начин, талант да създаваш и да сътворяваш твоята реалност. Не страдай от въображаеми неща, не страдай от въображаемо зло, не страдай от въображаеми лоши герои. Това, че те са били част от твоето минало, не означава, че ти трябва да ги очакваш и да ги проектираш отново в твоето бъдеще. Това е част от твоето минало. Прости на миналото. Изгори всички негативни преживявания от миналото. И започни с нови сили, започни с нова енергия, започни с ново очакване.
отново дай 100% максималния кредит на доверие. И опитай, няма какво толкова да се случи, дори отново да бъдеш наранен, дори отново да паднеш. Това ще е една нова опитност, която ще със сигурност ще направи нова стъпка напред, нова стъпка нагоре, нова стъпка нагоре. Няма как да сбъркаш. Няма как да сбъркаш. Сега ти пожелавам да вземеш в мисълта си едно ново усещане, едно ново утвърждение. Аз съм прекрасен. Аз съм прекрасен и заслужавам добри неща да идват в живота ми. Да, живота е прекрасен, но ти също си прекрасен. Обърни поглед към самия теб. Обърни очите ти навътре към теб. Почувствай тази уникална природа, която имаш само ти. Тази уникална система от възприятие, която имаш само ти. Твоите таланти, които имаш само ти. Твоите способности, колкото и мънички да ти се струват, но ги имаш само ти. Аз съм прекрасен и заслужавам добри неща да се вливат в живота ми. Аз съм прекрасен и заслужавам прекрасни хора да се появяват в живота ми. Аз съм прекрасен и заслужавам достоен партньор да застане до мен в живота ми. Аз съм прекрасен и заслужавам да имам най-прекрасните взаимоотношения. Аз съм прекрасен, защото излучвам от себе си доброта. А когато излучвам от себе си доброта, добри неща провокирам да идват в живота ми. Аз съм прекрасен. Затова прекрасните неща се редят на опашка, за да се влеят в живота ми и в деня ми. И това ще се случи още днес. Точно такъв ден ти пожелавам да изживееш днес. Прекрасен. Защото животът е прекрасен. Защото ти си прекрасен. И живей своя магичен, дагичен, вълшебен и много меден ден. С медени мисли, с дагични мисли, с едно прекрасно усещане към деня, който предстои и към самия теб. Защото животът ти е прекрасен. Животът ти става все по-прекрасен. Животът ти става все по-прекрасен. Защото ти ставаш все по-прекрасен. Вълшебен да бъде денят ти и слънцето да грее в душата ти. До скоро!